Пропаста между знание и правене. Много по-мъчно е да се превърне словото в дело, отколкото делото в слово. Максим горки. В повечето случаи на менеджерите не им липсват знания за това какво и как да направят, но им липсва смелост и дисциплина да прилагат знанието си на практика отстъпват пред трудното и правилното за сметка на удобното и бързото. Това особено изненадва спонсорите на лидерските програми, когато стартираме нов проект, защото в тяхното съзнание на добрите менеджери им липсва съдържанието на знанията от няколко вагона книги, компетентността за някакви модели, които се учат в MBA програмите и т.н. Всичкото това техническо знание е важно, но не е най-важното. Освен това, то е напълно и бързо достъпно в Google и Amazon. Но липсата на знание рядко препъва менеджерите в ежедневната им работа. Истинските пречки са производни на смелостта и дисциплината. Когато нямат достатъчно дисциплина, лесно се разсейват, не организират добре времето и приоритетите си, залитат да обръщат внимание на шума, а не на сигналите. Когато им липсва достатъчно смелост, поставят собствения си комфорт пред израстването на другите и развитието на компанията. Какво означава това? Например, ако менеджерите много добре знаят, че трябва да адресират незадоволителното представене на някой човек от екипа си и трябва да проведат труден разговор, то често те са склонни да отлагат и забавят, надявайки се нещата да се оправят от само себе си. Но в екипите почти нищо не се оправя от само себе си. Почти е невъзможно да се създаде ред и яснота от само себе си. От само себе си могат да се създават само хаос и объркване. Те са естествените резултати, когато менеджерите се колебаят и отлагат. Така че не става въпрос за още знания, за да се подобри представенето на менеджерите. Става въпрос за реално използване на придобитите вече знания, за това да се целеполага качествено, да се дава вдъхновяваща негативна обратна връзка, да се делегира, да се подравняват целите на компанията с нуждите на хората, да се стимулират и отбелязват малките победи, да се учат уроците от малки и големи проблеми. И тайната. С други думи, трябва да се адресира пропаста между знание и правене. Истинските неща, които стоят в тази пропаст, никога не са неща. Не са липсата на материали, бюджети или време. Истинските неща са липсата на организираност, смелост, дисциплина и придържане към собствените високи стандарти. Попадането в пропаста между знание и правене е неизбежно. Просто защото менеджерите абсорбират огромно количество информация и нови знания на ежедневна база. Въпросът е по-скоро да се забележи, че пречките за преодоляване на ежедневните проблеми или кризисни ситуации не са свързани с липсата на ново знание, а са свързани с липсата на използване на това знание. Например, ако искате да постигнете равномерно разпределение на работата в екипа, много добре знаете, че следва да насочите новите задачи към тези хора, които са по-малко натоварени към момента. Не ви липсва някаква специална формула и знание как да разпределите ефективно работата. Но въпреки това, вместо да разпределите новите задачи на по-свободните хора, избирате да ги дадете на тези, които вече са и без това много заети. Защо се получава така? Избирате допълнително да натоварите вече натоварените хора, просто защото знаете, че точно те ще свършат работа. Генезисът в тяхното натоварване е при тях. Но генезисът за неравномерното натоварване в целия екип е при менеджера. Тези хора бързо се съгласяват и бързо свършват новата работа. Не водят дебати за това, че не са обучени, че не е планирано новото натоварване, че някой друг е с по-малко работа и т.н. Особено при по-младите менеджери има тенденция за търсене на тотално нови решения за не толкова нови проблеми. Понякога просто трябва да се прилагат добре работещите и тествани от времето решения, а не непрекъснато да се доучава нещо ново. Желанието за непрекъснато учене може да се бърка с желание за непрекъснато отлагане на действията. Ученето е много по-комфортно от истинската работа и събирането на обратна връзка от реалността. Но реалността е най-добрият източник на учене, а не учебната зала. Съществува и друго проявление на тази пропаст между знание и правене. Често се случва менеджери да се оплакват от това, че едни и същи хора от екипите ги питат за едни и същи неща. Например, как да отговорят на обичайно запитване от клиент, как да си оправят нещо на компютъра и т.н. Фрустрацията се получава от това, че се хъби менеджерско време за въпроси, чието отговори са ясни на хората, но те по навик или просто за да не поемат пълна отговорност, предпочитат за пореден път да попитат и за пореден път да получат същия отговор. Проблемът тук не е в питащите хора. Проблемът е в отговарящите менеджери. От отговарящи, те също трябва да станат питащи. А как според теб ще стане, като нищо не се е променило от последния път? Ако беше на мое място, какво би си отговорил? Как може да разбереш най-лесно самостоятелно? И тъй нататък. Екипите винаги са отражение на своите менеджери. Тогава, когато има хора, които не мислят самостоятелно и не поемат отговорност за действията си, менеджерите просто са развили толерантност към непоемането на отговорност, прехвърлянето на топката и чакането някой друг да каже... Тогава, когато менеджерите не изискват поемането на отговорност, те създават вредни навици у хората си и им отварят вратата към заучената безпомощност. Така менеджерите превръщат хората си в едни ходещи почтенски кутии, които събират проблеми от цялата фирма и ги носят за решаване при менеджера си. Работата на менеджера не е да решава проблемите на екипа си, а да повишава капацитета на хората сами да решават проблемите си, каквито и да са те. За да помогнете на хората да се подобрят и да решават проблемите си, първо вие трябва да се подобрите в това да провокирате мисленето им и нагласата за справяне с предизвикателствата. Истинската ви работа с хората винаги започва с истинската работа върху себе си.